Няколко важни неща, които трябва да знаете за почистването на зъбите си. Първото е да не натискате прекалено силно. Когато натискате много, косъмчетата на четката се разперват и започват да търкат зъба с страничните си повърхности. А те са ефективни само с връхчетата, затова натискът ви трябва да бъде умерен. Второто нещо е да сложите четката така, че да търка и венците, и зъбите. Не се опитвайте да чистите само зъбите. В такива случаи обикновено шийките на зъбите остават непочистени, а точно там се натрупва най-много зъбен камък, под екваторите на зъбите най-често се образуват кариеси. Затова сложете четката така, че хем да масажира венците, хем да почиства тази зона на зъбите, която е най-критична. Следващото нещо е движенията. Най-лесните движения са хоризонталните. Те обаче са най-малко ефективни, защото по този начин се почистват само изпъкналите повърхности на зъбите. Ако искате четката да влезне между зъбите и да свърши наистина много работа, тогава движенията ви трябва да бъдат такива. Вертикални. От венеца към зъба. Те са много по-трудни, но и резултатът е много по-добър. Другото важно нещо е да почиствате всички зъби. Обикновено човек какво прави? Малко тук, малко така и готово. Когато чистите зъбите, дръжте сметка откъде сте минали. Кои повърхности са почистени и кои предстои да бъдат почистени. Не бива да пропускате нищо. Понякога човек, когато си чисти зъбите от едната страна, примерно с дясната ръка, ако чистите, много активно се търкат зъбите в ляво. И когато прехвърлите четката в другата страна, точно тук около кучешките зъби остава една зона, която често се пропуска. Затова, когато го правите това нещо, направете обръщането така, че да се застъпят зоните, да не се пропуска нищо. Следващото важно нещо е да не бързате. Много по-добре се почистват зъбите, когато лекичко минете много пъти по една повърхност, отколкото ако бързо и силно минете само 2-3 пъти. Така че не е трудно човек да си почисти зъбите идеално. Трудно е да го прави по 2 пъти всеки ден. Затова, ако искате да имате по-здрави зъби, ви е необходима повече дисциплина, точно когато ви се спи или пък бързате сутрин.